Днес в твоя ден, измежду всички онези теми, част от злободневието ни, всички онези новини, които очакваме да научим и от парламента, поглеждаме към едно много любопитно проучване, което също ще ни даде посока на вероятно голяма част от тези теми, които следим и в новините. Най-големият страх на българина е да се разболее, страх от бедност и страха от войната. Изследването е на социологическа агенция ЕСТАТ. Нейният управител Иво Желев е тук при мен, който е и социолог. И ще черпим сега от вашата експертиза, ако позволите. Здравейте, добре дошли. С удоволствие. Какво ни показва това изследване? На пръв поглед, първо да започнем с по-глобалния въпрос. Извод. Прави ли се един кардинален извод в посока на страховете на младите и на възрастните? Умишлено ги разделям, защото така сте ги разработвали като данни. Вижте, Лора, първо, за да познаваме състоянието, кондицията на едно общество и степента на стрес в него, ние трябва от една страна да познаваме страховете, от друга страна да познаваме мечтите. Сигурно, ако правим редовно това изследване всяка година, ще видим любопитни трендови, ще видим, тогава може да преценим в динамика дали българинът става по-стресиран, ще бъде интересно, по-боязлив, да. Или напротив, по-уверен и по-смел. Като цяло това изследване българина е така доста стресиран. Страховете са много разнообразни, много дисперсни. Триадата на страховете се оглавява, както вие казахте, от тежко заболяване, загуба на работа и доходи и война. Смея да твърдя, че първите две неща са устойчиви във времето и ако направим това изследване след 10 години или го бяхме направили преди 10, резултата нямаше да бъде много по-различен. Тук новия момент е войната, но то е от контекста. 2 години стават тези дни от началото и тя е на няколко стотин километра от нас и това е нормално. Вероятно, болестите са подсилени и от пост-ковид-пандемията, в която ние, нали, в момента забравяме, но не бива да забравяме, че загубихме няколко десетки хиляди души. И техните близки, това е неизлечимо за тях. Нали? Това по отношение на общата картина, по отношение на въпроса, с който вие започнахте. Действително, отговорите са много различни, що се отнася до различните социални и демографски групи. Имаме страхове на младите, на да средните. Да погледнем към тях, да. Защото средните, в момента излезе тази графика. И на възрастните. Да. Имаме страхове на големия град, на малкия град и на селото. Имаме страхове на образованите и ниско образованите. Имаме на бедните и на богатите. Наистина нещата са много различни. Ако много хубава картина давате за страховете на групата 18-29, защото е важно с какви стереотипи и с какви страхове тези хора растат, навлизат в живота и се утвърждават в обществото. Тук има и промяна между болестите отиват на... Обърнете внимание, болестите отиват на четвърто място, като са изпреварени дори от насекоми, гризачи и други подобни, т.е. страха от животни и страха от катаклизми. Виждате колко при младите е голям дела на страха от загуба на близък, което е нормално. Младите са здрави, те не се страхуват за себе си, но те се страхуват за своите по-възрастни роднини. Картината е много различна. От една страна е тази група с тази специфика. От друга, например, имаме другата група, която заслужава много сериозно внимание. Да. И това е поколението между 50 и 60 години, което смятам, че е много силно тревожно. Там страха и от болести, и от война, и от загуба на работа и доход е много висок. Това поколение изнесе всички трудности на така наречения преход през последните 35 години и определено плаща някаква цена за това. Какво е положението? Жените и мъжете, специален акцент, жените много по-тревожни, доколкото, например, ето по отношение на водещия страх, тежко заболяване, 52% от жените се страхуват от нелечима болест при 36% от мъжете. Разликата е много голяма. Пак казвам, това са групите 50-60 годишни и жени, които от чисто гледна точка на психологическа ситуация и необходимост от подкрепа заслужават внимание. Искаме се да погледнем към още две групи преди да приключим разговора ни. Едната група е свързана с страховете на хората с високи доходи, а другото е това, което вие споменахте, страховете в малкия град.
Страховете в малкия и в големия град, като казвам големия предвид областните градове, да. София е по-различна картина, но там страха е основно пак от болести. Съвсем различна е картината на село и сред хората над 60 години, при които основният страх е война. Това не мога да си обясня съвсем на какво се дължи, защото генерационно, в крайна сметка, тези хора не са толкова близо до последната война. Нали? Те също нямат спомен за нея. Но така или иначе там това е преобладаващото. Богатите се страхуват от болести също, а не толкова от загуба на доходи и работа, което може би е нормално. Сега, ако имаш 16 милиона, да останеш само с 8, нали? Не е такава драма. Защо е важно едно такова изследване и защо е важно след това да се анализират тези данни? Какво могат да помогнат те в посока, ако щете и на властта, в някакъв смисъл да управлява процеси, които наистина тревожат обществото и хората? Аз с това и започнах. Това е измерител на кондицията на обществото, на неговата готовност да се мобилизира и да реагира на стресови ситуации. И също е важно колко бързо хората се отърсват от стресове, например, ситуацията след COVID. Много полезен инструмент е, ако се корелира статуса на тези хора, тяхната професионална реализация, това имат ли деца или нямат. Общо взето хората, които имат деца, се страхуват повече и от, например, от война, от болести и така нататък. Интересна такава прогностична база за взимане на управленски решения би било и това, което ние, нали, гледаме по-скоро като любопитно. По отношение на тенденцията, която се очертава, казахте, че е необходимо така периодично проучване. Така, ще се захванете ли да продължавате да изследвате тези нагласи? Вижте, в държавата има такъв дефицит на данни, информация по различни теми, че може би това не е най-приоритетното, което нали, трябва от него да започнем, ако някой има да даде пари за това нещо. Аз лично от любопитство, сигурно нашата агенция веднъж годината ще задава тези въпроси. Още повече, че вижте, ние говорихме само за трите най-големи страха. Да. Хората имат примерно много голям дял и аерофобия. Около Я не кажете няколко такива изненадващи страхове, които излязоха. Ами аз ще ви кажа, нали, за да не сме чак толкова мрачни, нали, защото да говорим за болести и война е лошо нещо. Но ето, примерно, имаме хора се страхуват от зимата, от лекар и от заболекар. Имаме отговор баща ми, като ми звъни по телефон. Връщане на ГЕРБ на власт. Въвеждане на еврото, грамотевици, трансджендъри, 16-годишни момичета и други подобни отговори. Така, добре, че да въпреки завършим, наистина, всичко има и чувство за хумор в нещо, отговорите. Да, малко по-ведро. Което говори за някакъв вид позитивизъм и усмивка в обществото ни, въпреки всичко. Това е начинът да се справяме с страховете и стреса. Да, благодаря ви, че бяхте тук. Иво Желев, социолог, управител на агенция Стат, която е направила това изследване за най-големият страх на българина. Видяхте, в голямата си част се оформят три основни страхове, обаче има много разнолики също така усещания в обществото ни, които определят като страхове. И слава Богу, може би, наистина, за да намираме все пак и усмивката в хората, макар и говорейки за страх. Сега реклама, уважаеми зрители, и веднага след това продължаваме напред с разговорите от кулоарите на парламента. Очаквам Иван Иванов от БСП, очаквам и министъра на правосъдието, щях да кажа, да, има много теми в правосъдието, ще ми се тук да е господин Славов, но днес няма да бъде, но пък министъра на транспорта ще дойде при нас, така че останете с нас.